И здравейте, гледате, здравейте, Puppet Master, аз съм Puppet Master и днес започваме Майнкрафт. И като вижте съм се изтеглил моби за една, защото бе го изтрил. И може като това снимкът нещо беше му се пацака и се надявам така, сега да не се пацака, да не е пацакано. Да. Нека да започваме, да. Само да ми отвори Майнкрафт, защото съм се тък жопки много по-зарежда. Я, това ми е скина. И нека да почнем малко Bedwars. Ето и Bedwars. Не знам, защото горния ми сервер бе да пише Дудън. Не става. Нещо пробват сигурно там. Не съм много сигурен. И като вижте имам си някакъв. Честно се познам да не се вижда за едната част на спина. Да почвам с първата. Мисля такова. И сега в топа не мога включени да бе. Какво да направя? Ето тук има ни сървъри. Ако натиснете, защото ще ви скара IP-то. Ето fr.lbsg.net. Аз го казвам lbsg, защото така ми е по-удобно. И това е Spliff. И да. Нека да отидем да видим за сървърите, дали има някакъв отключен. И това е екстремно, да виждам и хората. И въхър. Майнтър. Това нещо иска да ме прецака майче хора. И да, джанваме. Защото преди ми лагваше мобизана и затова не снимах клипове. И сега не ми лагва. Уж. И да. Ще има и клип на оцеляване. И да. Ако искате да играем на този на Bedwars, ми напишете в коментарите и аз ще ви отговоря. И ще ви кажа и IP-то на този сервер на Bedwars. Първо да ви знам скиновете. Опа, май ще ми свали. Да ви знам скиновете, защото и да, връщам се след малко, защото ми звън телефона.